Здравейте всички, които ме гледате! Здравейте, табелки! Аз съм Калгера и днес ще играем на Агарио. Първо, имам две лоши новини. Първата е, че на Агарио, кога беше вчера, не... За вчера снимах на пак на Агарио и качвам си клипа, нали? И стана една голяма тъпотия. Чакам го аз 2 часа да се качи в ютуба. И накрая ми изписва едно. Абе, клипът е бил много дълъг, не може да се качи. И затова вече клиповете ще бъдат не по 15, а по 10 минути. Около 10 минути. Повече не, защото ютуба си прави къв ги смени. Аз тук клипови правя, то става гати работата. И тъй, днес в Агарио ще, както винаги, ние пак ще се мъчим да влезем в тази класация, но дали ще бъде така, не се знае. Тъй. Сега, събираме някакви бълги тук. Така, ръката. Лабе, скелет. Малък скелет. Смотан скелет. Топ. И... мисля да почна поредица на Майнкрафт. Ма сега ще го мисля, защото клипове ще бъдат нарядко в тази поредица на Майнкрафт, зато и мисля да не почвам, обаче не искам да почвам, защото виждате на Агарио колко много лаги. А пък представете си на Майнкрафта ще е 10 пъти по-зле. Зато и не искам да почвам. Ще мисля, може... Не знам той от какво. Значи аз като играя без да снимам, не ми лаги. Ама гъбе. Като без да снимам, като играя без да снимам... забравих смисълта. Маймунски акъл. Да. Като снимам... като играя без да снимам, не ми лаги. Въобще не ми лаги. Ама като пусна той за снимането, направо ще ми направо много лаги. Зато и... който си тук? Топчета. И зато и мисля... Сам на Агарио и на Geometry Dash малко. Тя Geometry Dash малко тъпа ми стана напоследък. Где да знам, може да спра снимам на нея. Ама не пак, това поредица ще е един епизод. Поне 5 епизода ще направя там. И ще видим. Лабе, зелен. Преголемия отиди. Аз съм по-голяма нужда от тебе. И... само момент. Спокойно, жив съм. Явно съм почнал да се разболявам, не знам. Не, няма ядеш. Ай, бе. Къж, бе! Колко ти мразя тия реклами! Като е решил да излиза, направо не може да отървеш него, бах ти рекламите. За кой ги измислил тия работа? Кой ги измислил? Му показвам един жест с пръста, с ръката. Който не може да го види.
Да се сети. Аркадий Грого. Какво е това? Какво е това, бе? Къш? Тела бе, Тим, искам да сме тим. Тела бе. Тела бе, само искам да те изям, нищо друго не искам. Не, къш? Не. Лоуф, ела тук бе. Нищо не да ти направя, само искам да те изям. Явно не щеш. Охо. Спокойно. И с тебе те ще направя. Само ще изям. Нищо няма да ти направя. Айде бе, мухо. Мухички. Айде бе. Ай ся. Глична са, ес. Ела бе. Ела. Яху. Айде бе, още манинко. Ей. Не, ти му се вика да сме тим, бе, браво. Не. Това Аркедго може нещо да ми направи. Абе, прилеп. Без не мога го взям. Тъй, че да до... Yes. Мирси. Аз искам само да те изям. Нищо повече не искам. Айде. Иди. Не. Гони се там прилепа. TV Pro някакъв си. Зелен. Ще дойдеш при мен. Имаше рима. Зелен. Ще дойдеш ли при мен? Та заложиш там. Не. Шш. Не. Пили. Къш. Не. Той е края. Пилито да ме изяде. Това на Агаро, кой епизод трябва да е? Втори? Омага! Или трети? Не знам кой епизод трябва да е, защото се обърках вече. Не, втори трябва да е. Втори, ще видите. В тамто. Добре, след малко трябва да спрем клипа, защото да ми каже пак много дълга, не може да се качи. Много дълга. Направо ще се забия телефона в земята. Един час го чая да се качва. Накрая не може да се качи. Не може. Смотан YouTube. Кой го измислил, бе? Мун. Добре, хора. Това мисля да е за епизода. Такова, ако ви е хареса, може да се абонирате, да го харесате. Там споделите си го с приятелчета там. Всякакви там тем подобни глупости там. И това беше от мен за клипа. И до следващия път очаквайте още епизоди.